За много родители най-важното е да могат да осигурят храна за своите деца всеки ден. Здравейте, аз съм Бойка. Имам една дъщеря Елеонора на 3 годинки и ще един син си имам на 6 годинки. Той си ходи в училището първи клас е. Аз се седя вкъщи с малката си, я гледам и от Пещера съм. По принцип съм от Пловдив, ама тук живеем в Пещера. Бойка отглежда двете си деца заедно с съпруга си. В семейството работи само бащата на децата. С каруцата си той извършва различни услуги. Извозва отпадъци и превозва дърва за огрев. За семейства като това на Бойка, всяка допълнителна подкрепа има значение. Тя помага храната на масата да бъде по-разнообразна и по-пълноценна за децата. Доходите не винаги са достатъчни за всичко необходимо. Затова всяка подкрепа има значение. За най-уязвимите семейства редовната месечна подкрепа с ваучери за хранителни продукти помага да осигурят по-добро хранене за своите деца. Леща, нали, боб, ориз там с краставици. Най-много им любимото краставици, марули, домати. А от супичките коя им е най-любима? Супа, пилешка супа, спагетчета понякога им правих, ама супата с топчета обичат най-много. Проучването в Пещера показва тревожна картина. Само 39% от децата получават междинна закуска. Едва 36% обядват ежедневно, 45% получават следобедна закуска само понякога, а 29% от децата никога не вечерят. Нито едно дете не получава всички 5 препоръчителни хранения дневно. Само 36% от децата редовно приемат трите основни хранения. Поне за храната има да им купим, да пазаруваме 30 евро. Пак не е много да кажеш, ама берекят. За 30 евро пак ще взимам, пак ще минавате 10-15 дена. Ама ако може пак да ни помогнат с тези ваучери, много ще сме доволни от все сърце.